Макар че очаквах този апдейт в понеделник и вторник, се радвам, че той вече е факт. Апдейтът е наличен за всички смартфони, които поддържат iOS 17. Освен него, Apple пуснаха и iPadOS 17.1, watchOS 10.1, macOS 14.1, tvOS 17.1 и HomePodOS 17.1. Вече съм говорил за новите неща в iOS 17.1 бета версията, но нека сега да видим кои от всички остават в официалната 17.1. Започвам с това, че е апдейтнат Action бутона при iPhone 15. За да го активирате, ще трябва да натиснете бутона с няколко секунди по-дълго. Това е направено с цел да не натискате бутона случайно, докато е в джоба на дънките ви, например. Ако отидете в настройки, звуци и осезания и тук на тон на текстово съобщение, ще видите, че вече може спокойно да кастомизирате тоновете за текстови съобщения. Нещо, което го нямаше при iOS 17 по незнайна причина. Ако е било бъг, вече е оправено. Промяната в апликейшъна музика и добавянето на любими също е факт. Ако отидете на някой от артистите в апликейшъна и кликнете на трите точки горе вдясно от падащото меню, ще видите любими. Същото важи и за парчетата в даден албум. Ако кликнете на трите точки, до всяка песен също имате любими. В любими може да слагате и плейлисти. Функцията извън обхват, за която също вече съм говорил и се появи в бета версията на iOS 17.1, също е налична. Тя се намира в настройки, основни, AirDrop и тук може да си включите използване на мобилни данни и така може да използвате AirDrop без да имате наличен Wi-Fi. Новата функция при настолен режим изключен режим също е налична при iOS 17.1. Ако отидете в настройки, настолен режим, екран, тук ще видите вече нови 3 възможности. Може да настроите екрана да се изключва автоматично след 20 секунди или никога. Само да спомена, че тази функция е налична само при iPhone, при които е налична и функцията винаги включен екран, т.е. iPhone 14 и 15 Pro моделите. При тапетите, ако отидете на разбърка и снимките, ще видите, че вече може да добавите албуми с снимки, което е готина нова функция. Може да създадете албум с снимки, които харесвате и да ги използвате всички. Има апдейти и при Application Wallet, но за съжаление на този етап те са за щатите, защото тук все още не се прилагат картите на Apple. Най-вероятно и никога няма да се предлагат. Но ако сте там, вече може да използвате Apple Pay Later. Промени има и в Application книги. Вече имаме секция "Четете сега". Apple са оптимизирали SOS обаждането и най-вече функцията обаждане след тежка катастрофа. При някои ползватели при позвъняване понякога не се е виждало името, въпреки че номерът е бил записан. Този бъг е оправен. Имало и проблеми при писането с клавиатурата в Notes. При мен лично имаше проблем с изтриването на текст в Notes. Когато започвах да трия текст, самия application крашваше и след повторно отваряне се оправяше. Това прегаряне, което се получаваше при някой iPhone 15 на дисплея, би трябвало с този апдейт да е изчистено и да го няма също. Всъщност, както казах в предното видео за iOS, Apple казват, че това не е прегряване, защото е софтуерно и е временно. В видео вече говорих и за проблема с iPhone 12 и радиацията. Този проблем в кавички също вече е решен. Проблема с рестартите, които се случваха нощем, също би трябвало да е решен с този апдейт. Както винаги, оставям линкове в описанието на видеото с security апдейтите и бъговете, на който му е интересно, може да ги разгледа. Ако вие сте забелязали бъг, който вече е изчистен с този апдейт, или пък сте видяли бъг, който се е проявил сега, след апдейта до iOS 17, дръснете по един коментар под видеото. Надявам се то да ви е било интересно и полезно. Ако е било така, го споделете с приятели, харесайте го и последвайте канала с камбанката. Чао и до скоро! Ако видеото ви е харесало, споделете го с приятел, на който също ще бъде полезно. Харесайте и моята Facebook страница, Instagram профил и профил в TikTok. Мисля, че също ще ви бъдат полезни. Ако работата ми ви харесва, можете да ме подкрепите в Patreon или просто да ми купите кафе. Благодаря ви!